че дойдохте всички и се събрахме толкова много хора тази вечер на първия ни концерт. Тези аплодисменти само за вас, разбира се. Искаме да благодарим на първата група Nightmare за страховото свирене. Супер! Без да се бавя много, продължаваме с наша авторска песен. Казва се Борнес и скоро ще я запишем и ще можете да я чуете, даже с вокали. Yeah.